Надпреварата се проведе на 15 април от 10 часа в парк Артилерийски. Видяхме множество мълчугани, предизвикани от приключенския дух на състезанието. Рицарското състезание представлява събиране на различни, на 26 отбора всъщност се записаха, които се съревновават с 14 различни игри, където изпробват различни умения, свързани с рицарската епоха. И всъщност след това ще бъде излъчени, нали, победители, които са събрали най-много точки. Първо се излъчват така водещите отбори, след това се играе една финална игра, в която могат първите два отбора да се съревноват пред очите на всички присъстващи. Първата игра е състезание с колесници, в кавички, разбира се, защото няма истински колесници, но децата играят ролята на колесници и те минават по определено трасе, в което се учат как да маневрират с колесница. След това има стрелба с лък, има стрелба с прашка, изпробват умения с копие, също така има умения с меча, там трябва да имат определена точност, в определена мишена трябва да оцелят с меча. Има умения върху коня, тук зад мен има едно много хубаво съоръжение, в което е като родео, където децата всъщност трябва да се задържат максимално дълго време върху това съоръжение, което се мърда навсякъде. Има дърпане на тежести, има една игра, която е така между буздоганите, трябва да минат без да ги ударят едни топки всъщност, които играят ролята на буздогани. Закови пирона, ще се учат децата как да заковават пирон в дънер, което е също така много интересно и сигурно никога не са го правили. Така че това е също една от игрите. Спасяване на принцесата. Това е една игра, в която се учат как на столче да пренасят принцеса в случая. Това може да се използва и когато пренасят пострадал също. Учат нещо ново. Има един катапулт, много интересно съоръжение с топки. Трябва да се борят стена. Това е нещо, което децата със сигурност ще им е интересно да изпробват. И за нас също и по-големите също не е интересно. Има един рицарски дуел, в който децата са на конче един с друг и трябва с копия да спукат един балон. И още други игри също има, които мисля, че 2-3. Значи има през стената, трябва да оцелят с едни топки в стената, в един прозорец на стената. И една игра, в която през стената трябва да хвърлят едни дървени трупи. Така че това е, така изпробват отбрана на стена, както ги нападат, да хвърлят неща върху врага. Има две възрастови групи. Нарекли сме ги Ордена на верейците. Те имат много така интересни имена, всеки един орден. Всяка една група е от 6 човека, 3 момичета и 3 момчета. И от Ордена на верейците, това са малката възрастова група, те са от 1 до 3, 4 клас. Имаме 16 отбора. И от големите, които са 4, 5 до 7 клас, и там имаме 10 отбора, това прави над 150 деца. Времето бе страхотно, а децата бяха нетърпеливи да участват в това състезание. Видяхме много сплутени отбори. Огнен Феникс! Това са децата от отбор Огнен Феникс. Първо нека да се представят. Здравей, как се казваш? Кристиян. Как реши да дойдеш да се включиш в това предизвикателство? Ами в училище ни попитаха и реших, че е забавно и дойдохме. Ти как се казваш? Павел. Ти чувстваш ли се като рицар? Да. Какво те кара да се чувстваш като рицар? Униформата ти? Да. Как се казваш ти? Джулиано. Какво е нещото, на което най-много си заложил в състезанието днес? Как си се подготвил? Добре. Много добре си се подготвил. Тренираш ли нещо? Да. Какво тренираш? Бокс. О, боксът ще ти е много полезен. Ето и една дама. Ти с какво ще успееш да допринесеш в отбора ти? Ами не знам, обаче аз мога да стрелям с лук. Това ще ти бъде много полезно, защото аз дочух, че ще има и такава игра. Здравей, представи се с няколко думи. Аз съм Делиана. Как решихте да кръстите отбора Огнен Феникс? Понеже решихме нашия отбор да го кръстим така, защото Огнен Феникс означава птица, която е възкръснала, и когато възкръснем или когато не победим, ние ще продължим напред и няма да се разочароваме. След като приключиха първата серия игри, станаха ясни резултатите. Двата най-добри отбора се включиха и в последното и финално състезание, което определено се оказа най-предизвикателно.
Какво още се случи, очаквайте много скоро в програмата на Хоби ТВ.